На Великден повечето семейства слагат на трапезата си агнешко месо. Аз тази година приготвих тези гювечета с месо и зеленчуци. Видях рецептата в един руски сайт отдавна и реших, че сега е моментът да я приготвя. Ползвах телешко месо, тъй като у нас не се харесва особено агнешкото. Най-напред се приготвя плънката на гювечетата до пълна готовност. Месото, лук, подправки, доматена паста, вода или бульон. Ври под капак на средна температура на котлона за около 30 минути. След това се добавят зеленчуците. Аз ползвах тиквички, моркови, картоф, чушки, зелен боб. Може да се добавят и гъби, всичко според вкуса на семейството. Сол, червен пипер, супена лъжица масло и супена лъжица брашно. Отново малко бульон и ври под капак за около 20 минути. Капачетата на гювечетата са хлебни, както виждате в видеото. Тестото е замесено от 7 грама суха мая, една супена лъжичка захар, 450-500 грама брашно, една чайна лъжичка сол или на вкус, 2-3 супени лъжици олио и 250 мл хладка вода. Това е рецептата за 4 порции, аз приготвих доза и половина. Пълня гювечетата с готовото ястие. Те се намазват предварително с олио и тогава се слага капачето от тесто, което отгоре се намазва с малко олио. Печенето на 180 градуса за около 30 минути или до готовност. Още горещи ги намазах с масло. Пълнежът може да бъде и друг вид, според вкуса на семейството. За още идеи може да разгледате плейлистите на акаунта. Хубав ден! Hai cheamă-mă iubirea mea, iubește-mă, nu mă uita și nu pleca. Hai cântă-mă cât poți cânta, alină-mă cu inima, iubește-mă, nu mă uita, iubirea mea.